победа категорично за отбора на Славия, волейбол жени, срещу състава на Варна ДКС. Така Варники стартират с загуба участието си в шампионата. Радост за момичетата на Славия, които виждате в черни екипи. Поздравяват се двата тима, мачът се игра в залата на Първа езикова гимназия. Фал старт за отбора на Варна ДКС. Три на нула гейма за отбора на Славия. Ето го Норман Нетков, новия наставник на Варники. Ще се надявам да сподели нещо за този двубой като коментар. И другия варнински отбор, Рун 1, днес загуби на старта на шампионата. А Славия правят снимка за своите фенове. Ето ги славийските. Кратък разбор още на терена от Норман Нетков. 3 на 0 за отбора на Славия срещу Варна ДКС.